Повечето хора свързват MLM с спамене на приятели. Аз виждам финансова и времева свобода. И като бонус, защото си партнирам с ALR, получавам здраве. Когато осъзнаеш, че имаш изключително много ползи, за да започнеш да си партнираш с ALR, няма какво да те спре. Нито отказите, нито трудностите, нито спадовете, които се получават така или иначе във всеки един бизнес. Но това, което печелиш, е много повече, отколкото тези трудности. Тези трудности всъщност ме изградиха като човек и ме изградиха като личност. Изграждат ме като човек, който може да ръководи екип. Тези трудности ми помагат и аз ги приветствам и ги приемам като възможност да развия себе си. Това да работиш откъдето искаш, да бъдеш с децата си, да си на кафе и да си разговаряте приятелски с хората отсреща, това е едно ежедневие, което можеш само да мечтаеш, докато си на работа от 8 до 5. За да постигна тази времева свобода, всъщност на мен ми трябваха 10 месеца едновременно да работя и двете неща. Докато съм на работа за някой друг, аз започнах да изграждам моята мрежа от потребители в LR. На 10-я месец напуснах. Започнах да изпълнявам мечтите си една по една. Нещата, за които съм мечтала преди и не съм виждала изход как да ги направя, сега ми се дава възможност да ги изпълня. Пътуваме повече и прекарвам време с семейството си повече. Здрава съм повече. Доходите ми са според усилията ми. Ако съм работила повече този месец, ще получа повече. Ако работя по-малко, ще получа по-малко. Но то е за сметка на това да живея живота, който искам. А това е най-доброто, което можеш да получиш. Ако мечтаеш за повече свобода и си готова да работиш, за да я градиш, напиши ми свобода в коментарите и ще ти разкажа повече за възможностите с LR.